Районен съд Казанлък одобри споразумение, постигнато между 33-годишния мъж, защитника му и представител на районна прокуратура Стара Загора, по силата на което подсъдимия ще търпи общо наказание в размер на една година и 4 месеца лишаване от свобода при първоначален общ режим. Съдът му наложи глоба в размер на 10 000 лева. Пред съдебния състав мъжът се призна за виновен в това, че на 8 март тази година в град Шипка, община Казанлък, е отглеждал 508 броя растения от рода на конопа в нарушение на установените в закона за контрол върху наркотичните вещества. Както е държал високо рисково наркотично вещество канабис, един брой боен пистолет и 192 броя бойни патрони без надлежно разрешение. Съдът приложи законовата разпоредба, по силата на която определи подсъдимият да търпи едно общо наказание за трите престъпления, а именно най-тежкото, от което ще бъде приспаднато времето, през което е бил с постоянна мярка за неотклонение задържане под стража. Останалите след анализ количества наркотични вещества се отнемат в полза на държавата и ще бъдат унищожени. Пред районен съд Казанлък подсъдимия заяви, че разбира обвиненията и последиците от споразумението, съгласен е с тях и доброволно е подписал споразумението.